Има ли фенове на драма? Аз съм Ева и съм тук, за да открия днешния финален епизод, който, както знаете, само ние днес ще гледаме, а всъщност за хората излиза утре, така че ще ви помоля каквото и да снимате да бъде качено утре след излизането на епизода. Разбрахме ли се? Добре. И сега предстои нещо феноменално, като за начало. Искам да поканя на сцената един уникален романтик. Дали може да се досетите кой е той? Един образ, който влезе като нов, обаче стана толкова главен и любим на хората.